Значи, ако детето е с фокус към състезания и го покаже, и родителя може да очаква от нас отдаденост също за детето си. Но първо има голяма разлика при нас. Много от хората мислят състезания. Участието в състезания е нещо много сериозно. И особено ако джудо се практикува като спорт и някой ако иска спортни резултати, това е един дълъг процес, който е свързан с много усилия от всички, от родители, от треньори, от самите деца и много от родителите очакват, че децата, когато просто идват в залата и ще трябва да станат шампиони, което не е така. Тоест, ние можем да помогнем на децата, но много зависи от това как родителите са си свършили работата и как са научили децата да се учат. Много от хората, тук някои идват, които искат да станат шампиони, той идва 3 пъти в седмицата. Винаги има нещо зает, нещо трябва да учи, трябва да ходи. Някои ходят един път на море, втори път на море, един път в Гърция, един път в Турция, в Италия, после отиват при баба си, после не знам какво правят и така нататък. Което за нас, все едно, такъв човек не може да стане шампион, не може да бъде, колкото и да искат, не става така, нещата не стоят по този начин. И това е една от нашите задачи, да покажем какво трябва да се свърши, как трябва да се свърши, да обясним добре и който си спечели нашето доверие, че наистина иска, че наистина може, ще получи нашите усилия колкото е възможно по-добре.